Важно събитие предстои, важна тема. Ще си говорим за пиар в следващите минути. Наши гости са Николай Неделчев, председател на БАПРА, на Българската асоциация на пиар агенциите и, разбира се, другия ни специален гост Андрю Джонсън, изтъкнат специалист по пиар. Добро утро! Добро утро! Преди да поговорим за церемонията и за наградите, ми се иска да помоля господин Андрю Джонсън за една оценка на нивото на българския пиар. Това, което вие знаете и което бихте могли да кажете. Well, thank you for allowing me to be here. Благодаря ви, че допуснахте да съм тук. My knowledge of the Bulgarian market has been primarily influenced by the awards. Моето познание за българския пиар се влияе до голяма степен от наградите. And this has shown a real understanding of the use of social media. Има голямо познание за употребата на социалните медии. And a clear development in the skills and professionalism used. И голямо развитие в уменията и в професионализма. Антония Петкова ни помага за превода в ефир. Обръщам се към господин Неделчев. Щом очакването е толкова сериозно към наградите, които асоциацията раздава традиционно, да ни кажете какво ново можем да очакваме и какви са оценките, които ще получат българските агенции тази година. Благодаря първо. Добро утро. Искам да кажа няколко неща, които са така радостни факти. Първо, това е, че тази година участват 86 проекта, което е повишение в сравнение с миналата година с 7%. Участват 20 пиар агенции и 6 фирми и неправителствени организации. Това, което е интересно и трябва да се каже за този фестивал, който го прави уникален, мисля, че не само в България, е, че всички предложения се журират само и единствено от чуждестранни експерти. И това са световни имена. Само за сравнение ще ви кажа, че шефът на журито, Дейвид Галахър, миналата година беше шеф на пиар секцията в най-големия рекламен фестивал Кан. Той човек е шефа на това жури и това е единственият фестивал, който минава през тази процедура и това дава гаранция първо, че за безпристрастност и второ, това пък е от друга страна е стимул към нашите професионалисти да работят и да показват неща, които са на европейско, а що не е на световно ниво. Господин Джонсън също е в това жури. Да ни кажете какви са критериите за качествен пиар, за които ще следите и в рамките на сегашния фестивал? The criteria, there are a mixture of criteria. Има смесица от критерии. What I look for, and I think the jury members look for, is a campaign that speaks to the people. Това, което ние от журито ще търсим, е кампания, която комуникира и говори на нещо на хората. Why should a person listen to this message? Защо един човек би искал да слуша това послание? This can be achieved with great resources or with limited resources. Това би могло да бъде постигнато както с много, така и с по-малко ресурси. And it's the quality of the message that's important. Качеството на посланието е от съществено значение. Предполагам, тези критерии ще са валидни за всички категории, в които се състезават агенциите. Да ни кажете 7 категории, как са разделени те? Категориите, в които се състезават проектите са кампания за устойчиво развитие, комуникационна кампания на годината, специално събитие, иновативна кампания, кампания реализирана от вътрешен пиар отдел и последната категория, така една от може би най-важната, това е категорията агенция на годината. Най-престижната и най-желаната, вероятно. Да, така може да се каже. Това, което бих да допълня към това, което господин Джонсън каза, е в нещата, които също така журито ще оценява, са също така постигнатите резултати. Това какви цели са били поставени, как са били постигнати и второто нещо е подхода, т.е. колко иновативен е подходът, чрез който са били постигнати тези цели. Понеже вие познавате много повече в дълбочина българския пазар,
Знаете, че включително и ние, журналистите и медиите, много свободно боравим с това словосъчетание, което звучи много модерно, но рядко си даваме реална сметка какъв труд може би и каква мисъл, какъв сценарий понякога стои за думата пиар, за това съкръщение. Ами това е нещо. Какво се влага всъщност и какви са ценностите на съвременния пиар, специалиста в връзки с обществеността? Ами специалистът за връзки с обществеността трябва да умее да излага по убедителен начин гледната точка на своите клиенти. Тоест ти трябва да направиш така, че това, което те имат да кажат, да бъде чуто и това да бъде направено по един убедителен начин, който и честен. Това трябва да е много ясно, защото често се говори за черен пиар. Това е оксиморон. Пиара би трябвало да бъде воден от професионални и етични стандарти. Останалото нещо не би трябвало да се нарича пиар, според мене. И това е основното нещо. Пиар специалисти са тези, които създават, умеят да предадат посланията, които клиентите искат да кажат към публиката по един убедителен и достоверен и лесен за разбиране начин. И по този начин, когато един човек знае какво прави първо една компания, той има много по-голямо доверие в нея. Нещата са прозрачни, знае, че компанията се води от някакви стандарти, етични или бизнес и... Ще ми се да дадем само думата и на господин Джонсън, понеже вие имате специална презентация, лекция, в която ще говорите за ролята на социалните медии. Често критикуват журналистите, че вече не могат без социалните мрежи да правят журналистика. Това обаче качество ли е на добрия пиар в съвременни условия? My specialism is working in Brussels and is in helping people to communicate to the decision makers in Brussels. Аз специализирам в такава работа в Брюксел, да се комуникира с хора, взимащи решения в Брюксел. Social media is an increasingly important tool to be used to reach the decision maker in an open and transparent way. И социалните медии играят изключителна роля в комуникацията с взимащите решения по един прозрачен и убедителен начин. And it's an important tool to help everybody to understand how decisions are made, what the forces are behind those decisions, and to therefore contribute to better decision making in Brussels. Това е много важен инструмент, за да разбере обществеността как се взимат решения, каква е мотивацията, причините зад тях, така че се използва много широко в Брюксел. И понеже социалните медии промениха много журналистиката, много промениха изискванията към нея, по какъв начин промениха пиар сектора? Enormously. До голяма степен. There is now a much wider amount of channels and disciplines to learn to use. Сега вече има много повече канали, по които да се учим и дисциплини, които трябва да усвоим. And the challenge is to find a message that reaches an individual, but at the same time, and each individual, but at the same time, has a unifying message to brand the message, to be able to sell the message. Предизвикателството е едно послание да може да достигне както до отделния индивид, така и до цялата общественост и да може да бъде брандирано по такъв начин. If you talk to just one person individually, then you have to talk individually to everybody. That's difficult. Ако искаш да имаш такава комуникация, че да можеш да разговаряш с един човек индивидуално, то ти искаш да постигнеш индивидуална комуникация с всеки един човек. И кажете само като човек, който гледа от Брюксел, нуждае ли се България от пиар? Do we need PR in Bulgaria? I'm a PR man, so I would say everybody needs PR. Аз съм човек на пиара, така че да, винаги бих препоръчал пиар. Благодаря ви много за този разговор. Още веднъж в очакване сме на наградите на Българската асоциация на пиар агенциите. Продължаваме с спортните новини и останете с финала на предаването.